И добър вечер. Днес съм решила да ви кажа, отново се извръщам може би с клиповете, но съм решила да ви кажа какво имаме в ето това козметично несетърче, така да рече. И около него имам помощните тампони на Евелин, мокри кърпички и като цяло най-различни неща. Тъй като няма да се бавя, защото може би няма да ми стигне паметта на телефона, затова ще започна да говоря по-бързо. Извинявам се първо за заряните и тези неща, но в момента е един хаос около мен. Така, това нещо струваше 1,50 от магазин за 1 левче. Отдавна съм си го взимала. Всъщност си го взех за моливи, фломастери и ножичка, но с течение на времето реших да го използвам за това, защото забравям много често за някои неща. Това е капака отгоре, който се слага. Така, тук отстрани имам помучени тампони, в момента имам един, а тук от другата страна имам един малък фешен гел на Балея, който използвам много рядко и затова съм си сложила малко упаковка. Имам едни мокри кърпички на Kaufland Care, които използвам за премахване на грим и засушаване на лицето, или големи с пъпеш. Така, имаме целаната вода на Гарниер, розовата, виждали сте я, имаме една розова вода. Всъщност тази, извинявам се, обърках се, тази мицеларна вода и тази розова вода са Rose Bulgaria, един лосьон на All Nature, хидратиращ крем на Nivea за лице, малка паста с завинателното ТНД, един деоролон на Балея с хибискус, два лъкоочистителя на една и съща марка с витамин С, бебешка пудра и балсам за устни на Алберте с Невин. И да, знам, бързо минах към нещата, но бавно искам да минаваме към гранулексите. Слагам ги на тази обикновена бяла табуретка с тази кърпа и тази така удобна като цяло и няма нищо интересно. Поне според мен няма нищо интересно в нещата ми, но все пак се реших да направя такова клипче за 2017, първото ми клипче, така че обичам ви, весли, честита нова година, за много години и чао от мен!